Имаме компактно ромско население, може би 1/3 от цялото население на община Луковит. Това са 22,23% от всички регистрирани в Бюрото по труда. Искат да започнат работа, но факта, че са роми, ги притеснява. Те са се свили в себе си, имат някаква преграда, която не смеят да прекрачат. Не знам какво ще стане. Разберете, има много хора неграмотни, които не знаят как да се изразяват и не знаят как дори да попитат. Имали сме случаи, в които не ни разбират какво говорим, колкото и жалко да е. Нищо, че човека срещу тебе не те разбира. Ти просто трябва да опитваш. Те казват, аз не мога да се запиша в бюрото, няма да ми дадете работа, аз съм необразован, например, нямам никакви сертификати. Мислят си, че няма как да стане. Мислят си, че няма изход. На много места съм пробвала и ме отхвърляха, защото може би съм от ромски произход. Те имат нужда някой да им подаде ръка, някой да им помогне, но няма да вземат която и да е ръка. Аз съм човека, който мога да бъда равен с тях. Аз съм човека, в който искат да виждат своя приятел. Те сядат и смятат, че сядат с човек, с който могат да общуват. На пазара на труда има много неактивни, обезкуражени лица. Не идват при нас бюрата по труда, защото смятат, че нямат шансове да се реализират. Затова се направи тази програма с идеята да се назначат бюрата по труда хора от общността, с минимум средно образование, да живеят в самия квартал, за да могат да си осъществят дейността по-лесно и да ги приемат хората, да ги мотивират да дойдат в бюрата по труда, да се регистрират и да ползват посредническите услуги на бюрата по труда, а именно включване в някакви подходящи програми за заетост или в някакво обучение за професионална квалификация. Национална програма «Активиране на неактивни лица» стартира през 2008 година с подбор на 125 служители. Те преминават обучителен курс, в който овладяват професията трудов посредник и започват своята нелека работа като ромски медиатори по места. Към днешна дата в 64 бюра по труда работят 79 трудови медиатори от ромски произход. Идеята на програмата е да бъде запълнена бездната между ромската общност и институциите. Трите страни – институция, общност и медиатор – сядат на една маса и участват в процес на планиране, който включва оценка на ситуацията, поемане на съответни ангажименти и реализация на планираното. Програмата се утвърждава с чудесни резултати и не случайно бива призната като добра практика на Агенцията по заетостта за работа с ромската общност. Повече от 10 000 безработни лица са се регистрирали в бюрата по труда. Да застанеш по средата между две страни. От една страна общността, от друга страна бюрото по труда. Да работиш с двете страни, да се срещнат, да има по-активно поведение на пазара на труда. Да ги издръпим, така да се каже, от системата на социално подпомагане. От една страна са ромските семейства и общности, а другата са обществените институции, които ги обгрижват. Купла, де-факто, представлява ето това сътрудничество. На пръв поглед изглежда като мост. Само че идеята е не ромските медиатори да бъдат мост между две пропасти, защото когато има мост, пропастите си остават. И бездната между тях остава, въпросът да се запълни бездната. Медиаторът е в ролята на акушер. Той само помага бебето да се роди, но не го ражда той. Тези хора са много държливи. Аз даже се очудвам колко
много неща са си включили по чапката и колко много багаж носят на гърба си. И институциите ги товарят с несвойствени им дейности и от общностите има такива големи очаквания към тях. Те разчитат на мен изцяло, защото съм от ромски произход и имат повече доверие към мен. Могат да споделят неща, които, например, с колегите няма да споделят. В мое лице те виждат човек от тяхната общност, човек, който знае техните проблеми, това, от което се страхуват, и по този начин започва една връзка между общността и институциите. Аз живея с тях, хода, обикалям с тях, помагам им във всичко. Преди хората идваха и наистина се страхуваха и се притесняваха, като влезнат вътре, кой знае какво ще им направят, как ще ги обидят, как ще се отнесат към тях. Сега те идват и те си знаят правата и изискват. Питат, разпитват за курсове, разпитват за работа, от кога ще има някаква програма, могат ли те да се включат. Не казвам, че е лесно. Много е трудно. Ходили ли сте на курс някога? Ние сме ходили, но сигурно ще ви обясни. Да, абсолютно. Да, защото тя е компетентна и знае за всички програми, които са по... Някак си те предразполага Силвето, като поговориш с нея. Като говориш с нея, абсолютно. Здравейте! Здрасти! Мене ли чак? Много ни е приятно да те видим. За какво сте? За подписи курс. Да ви подписи предложиш. за информация, да разберем какво има, какво предлагат от агенцията по заедостта. Има, за вас има. Да. Довиждане и приятен ден. Добър ден. Вие? Аз съм за подпис. Заповядайте. За какво сте вие? Ние идвам да се регистрирам. Страхил Колчев. Сервитьор и готвач се изисква да си го работила. Обаче като продавач-консултант, там не се изисква да си го работила, така че ако искаш още днес, мога да те насоча на работа. Вие до сега изглежда не сте имала регистрация в бюрото по труда. Как мина обучението? Хареса ли ти? Супер беше, да. Много добре се държаха с нас. Сега даже има един курс, който мисля, че пак ще е за теб. Разбира се, ако искаш. Предполагам, че искаш, щом ти е харесал първия. Работодателя иска да ви обучи и след това, ако е доволен от вас и се справяте, ще ви пусне трудови договори. Съгласен ли си да участваш и да се запишеш в списъка? Да. Сега ще ти пусна насочващи писма. Тук ще си запишеш 3-те имена. Така, това е, че си безработна. Трябва да имаш поне сертификата, че това го умееш като работа. Хубавото е, че е плюс оператор на компютър. Тук телефон за връзка. Така. Седни само да подготвя плана за действие, за да се подпишеш. Ще се качиш на втория етаж, кожена врата, пише директор. Там ти пуснах 4 бланки насочващи писма. Директорката ще ти ги подпише и подпечати и се връщаш пак при мен. Очаквам. Как беше? Регистрирах се, намериха ми работа. Така, какво се прави там? Какви са тия тя ще ви подписи? обясни, защото тя много разбрана жена, обяснява всичко, казва ти без проблем. Съвместно с ромските медиатори насочваме дейността си към продължително безработните лица от ромски произход. Целта е да се работи с всяко едно лице по-отделно, наблягайки на неговите специфични характеристики. По-лесно ми е да влезна в контакт, тъй като познавам техните обичаи. След като съм израснала сред тях, подхождат с по-голямо доверие към мен. Младежите, които са завършили средно образование, ги познавам всичките.
Ние се радваме, че си ромка, не защитаваш, иначе няма кой да ни обръща внимание. Добре, че си ти да ни обръщаш малко внимание, оти няма кой да ни помага. Като имаме нужда, тичаме при нея, тя ни опътва, съветва, не знае какво, що да се прави. Момичето е учена. И тя идва и ни казва какво има, ние иначе не можем да разберем. Когато виждаш свой човек на определени места в институцията, се чувстваш малко по-свободен, малко по-спокоен. Много малка част от хората щяха да са информирани за много малко неща. Вече имат надеждата, че те ще имат осигурена работа и се регистрират. Не бяха много хора информирани за тяхните права. Не мога да пиша, не мога да чета. Тя ми чете, тя ми пише, попълва ми документи и всичко. Аз съм много доволен от нея. Тя ни вика нас на работа, има свободни места, веднага звънка на всеки или идва в махалата, казва, че има свободни работни места. Ето като тази програма, където беше за курса. Бяхме 3 месеца първо на курс, после минахме 3 месеца на договор. Когато отидеш да разговаряш с човека, да разговаряш на един език с него. Да знаеш, че той ще те разбере, няма да те отхвърли, няма да те пренебрегне, няма да те гледа от високо, но всъщност ще слезе на твоето ниво, за да разговаря с тебе. Познавам техните обичаи, познавам тяхното мислене, понеже съм една от тях. Тяхната психика на ромите е малко по-друга и когато тяхен човек им каже нещо, те го приемат по друг начин. Не се страхуват от дискриминация. Спокойни сме, че има при кого да отиваме. Тя много добре познава безработните, познава тяхните интереси, тяхните очаквания. Тя ни обяснява дали има някоя работа за нас, дали нема, дали по-нататък ще има. На всичко помага. Ние сме доволни. Даже има хора, които застават на вратата и определени си чакат точно да минат при мен. Хванала съм ги за ръка и ги вода до работодател. Автобиографии им помагам да си изготвят, когато искат да започнат работа. Надявам се да ни помогне, защото тя е много разбрана, много добра. Помага ни всичко, обяснява най-вече подробно какво е, за какво стана въпрос. Доволна съм от тази работа. Ако има същата програма, искам пак да работя. Искаш пак да работиш? Ти се занимаваше с ромската общност тогава. Твоята дата за следващия подпис е на 26 февруари 2014 година. Когато идваш на подпис, винаги с графичето и с личната карта. Теб сме те насочвали по проекта Нов шанс за успех за ограмотяването. Ти кой клас завърши тогава? Пети. Сега през 2014 година ще стартира пак. Трябва да отидеш до училище Соло Алеко Константинов да си подадеш документите. Имаш ли желание да запишеш 6-ти клас? Не знам, аз не съм много доволен. Не знам дали ще запиша. Но това е добро за теб. След това ще запишеш 7-ми. Той е курс за ограмотяване, но сега през 2014 година те искат да го въведат клас за клас. Така че е добре да караш нагоре и когато го въведат, то ще се признава клас за клас. Известно е, че ромската общност няма доверие на институциите. Имат един вид страх, че няма да бъдат разбрани. Виждайки мен, те виждат техен човек. Ние сме моста, изграждането на доверието от ромската общност към институциите и обратно. Вече до толкова ми имат доверие, че ме питат абсолютно за всичко, дори за образованието на децата си, как и на къде да ги ориентират. Ти сядаш и смяташ, че срещу теб седи човек, който е равен на твоя етност. И някак си това предразполага да бъдеш по-свободен, да бъдеш по-взискателен, да бъдеш по-комуникативен с този човек. Това те кара да мислиш, че ти оставаш разбран, защото смяташ, че срещу теб застава човек, който е на твоето положение. Да не чувстват това, че аз съм поставено лице тук и просто трябва да отчитам дейност, а просто по такъв начин им предоставям информацията, за да могат да почувстват те, ето този човек иска да ни помогне. Може би му имат и повече доверие ромите и той е запознат с всички услуги, които предоставя бюрото по труда и по-лесно може да ги убеди. Да, възприемаме се го, че от нашата общност и си ни помага и имаме му доверие. Знаеме, че където ни изпрати няма да сгрешиме и с удоволствие отиваме. Когато постъпих на работа, повечето от ромите бяха неграмотни. Мога да кажа и точен брой, 99. Към края на 2009 година останаха само 18 лица за ограмотяване.
За мен непосредствена цел е да представя ромите под различна светлина, положителната светлина. И е добре, когато тези роми, които се стремим към по-доброто, да се увеличаваме. Здравей! Какво правиш? Дойдех да попитам за работа. Да питаш за работа. За сега имаме места за майстори на закуски. Аз не съм завършил такова. За тебе знам, че ти можеш да работиш чудесно на компютър. Спомняш си, с тебе сме правили и автобиография. Сега е добре да си подновиш и подобриш автобиографията за едно място за продавач-консултант на електроуреди, електронна техника и строителни материали. Искаш ли да кандидатстваш за това място, за продавач-консултант? Ти си със средно образование. Да. Говоря английски добре и така. Говориш и добре английски. Иди най-добре до фирмата. Къде се намира? Тук при Галин Галев. Веселка Атанасова, с нея ще говориш. Добре, мерси, ще отида сега проверя. Лек ден! Лек ден и на те. Бюрото по труда не дава работата, а предлага свободни работни места, които работодателите заявяват в бюрата по труда, но с своите изисквания, основни и допълнителни. Това са за образование, за квалификации, за лични компетентности, за език, за опит. Точно тук е проблема, за да не може ромското население да се включва в работа, защото те не отговарят на куп от изискванията на работодателите. Аз разработвам индивидуален план за действие съвместно с лицата от ромската общност, за да подобрят техните компетентности за пазара на труда. Горе-долу как е с английския? Защото е начално ниво. Да, тя е начално. Да, 100 часа са английския. Може да дойде, разбира се. Искаш ти я доведа, защото е супер. Тя, доколкото разбирам, не е регистрирана. Не. Значи трябва да дойде да се регистрира. Добро утро! Заповядайте, свободните работни места. Ясно ли вие какво трябва да правите? Попълвате това, което разбирате, другото оставяте на теб. На мен, да. Ще помагам. Трудова книжка носиш ли? Добре. А къде само това трябва да се пише? Я мисля, че трудова книжка. Краса, нека ти покажи къде трябва да се пише трудова книжка. Тук заемаме длъжност, какво? А тук последната место работа фирмата посочваш. Фирмата и дата на освобождаване. Сега се попълни тук данните от личната карта. Лъка секретен лична карта. Ние им обясняваме какво може да направят. Ако има някаква грешка, ние да я коригираме, да им кажем, тук е еди си как. Това трябва да го направиш по такъв начин. Аз ще дойда с теб, ще ти покажа, ще те науча какво трябва да направиш. И по този начин те вече започват да имат доверие в институциите, защото аз съм представител и на институцията. Аз съм виждал Силвия как седи навън и на 10 човека попълва документи. На 10 човека дава писма, които ориентира ги за работа, независимо от това, че те не са образовани, нямат, има такива оперативни програми, по които тя ги изпраща. И хората са страшно много благодарни. Излизам навън в обедната си почивка, аз не мога да се движа спокойно, за да отида, примерно, да си купа храна. Постоянно ме спират хора, питат ме... Радва се, момичето, мога да се радва моите. О, ми как? Радва се много. Как? Няма начин. Здрасти. Добре, аз казах и на големия, на Румичо, казах и на него. Да. Се кара с да дойде той, той не е знаел. Да се подписва. Да е знаете, О, ми да. Обраща се и няма... Те сега, окупават каналите. Да. Така че към общината си пускате автобиография да си пуснат момчета. Да. На втория етаж, където секретарката на кмет. Ага. Здрасти. Здравей, мила. Има ли някой горе? Къде, в борсата ли? Да. Имате. Защото съм понеделник. Ама в социалните или в борсата? Да. В социалните. Те са до 12:30. Нали съм на 11 на подпис. Така. И аз трябва да отивам понеделник с детето в София. Така.
А ти си на 11 февруари на подпис. Така, миличка. Колко време ще седиш там? Не знам. Как ще ме въртат? Ще трябва да правя операция на тето, трябва други неща. Ти като отидеш в болницата, ще си вземеш документ от коя дата до коя дата е лежал в болница. Зато и отивам там да ги питам сега какво ще ми Да, казват. да. Дори след работно време контактувам и общувам с тях. По улицата вървя, по кафетата, хората ме срещат, разчитат на мен и се надяват да им помогна. Питат ме постоянно, има ли програми, кога ще дойдат програмите, кога ще започна работа. Само като ме видят и тръгват към мен. Дори, например, аз да не ги видя по пазара. На тях им е по-лесно отвън да контактуват в неформалната обстановка, неангажиращи. А тя е между тях. Регистрирана ли си в бюрото по труда? Да, регистрирана съм, ама забравих да си подпишем. И сега си наказана? Наказана съм за 3 месеца. За 6 месеца е наказанието. Да. Лек ден ти пожелавам. Мерси, И подобно. след изтичане на наказанието от нас, идваш да се регистрираш. Обещаваш ли? Обещавам. Айде, чао, приятен ден! Тя страшно мотивира хората, а човек точно това има нужда. Не някой да го тази съжалява, ситуация, а като е просто да му безработен. покаже, че ти можеш и те ме мотивира да покажеш това, което можеш. Късмет и успех ви пожелавам. Утре или най-късно други ден ще е хубаво да ми ги донесеш, да имам време да ги комплектовам и да ги изпратя. Постоянно ме търсят. Дори извън работното време ме търсят повече. По-спокойни са, дори идват вкъщи, разпитват ме в магазин. Няма значение, където на улицата ме срещат. Здравейте, колеги! Как сте? Ани, днес ще ходя на терен. Искам да се подготвя добре по твоя проект за ограмотяване, по проекта Нов шанс за успех. До кога беше срока за включване на лицата, за подаване на заявления от безработните? Посещава квартала постоянно, разговаря с тях и така много убедителна. Много добре умее да ги убеждава. По такъв начин умее да разговаря с тях и да ги убеждава, че излиза, че те са дошли с нагласата да приемат точно тази работа или пък някаква друга услуга. Би било неточно, ако кажем, че ромските медиатори в бюрата по труда обслужват единствено хора с ромски произход. Напротив, те помагат на всички, обърнали се към институцията. Има обаче дейност, в която медиаторите са незаменими и без която диалогът с общността не би дал същите резултати. Работата на терен в ромския квартал. Ние провеждаме всяка година трудови борси. И обикновено при нас е ромска трудова борса. И тогава страхотно Мери Янчева се справя превъзходно. Значи, винаги ромските борси преминават на много добро ниво. Здравейте! Работите си? Доволни сте? Търся хора, които да включим за ограмотяване. Тези младежи тук. Браво, печено се държи. Те, твоите деца сега не са тук. Искам да ви информирам, че имаме програми по заетост, която програма можете да се включите и вие. Курсовете са по 2 месеца, има едни, които са и по-кратки от 1 месец. Ти спокойно можеш да се включиш в обучение за текстообработване. В понеделник ще дойдеш за регистрация. Имаш право да ползваш услугите на ДБТ, град Ищиман в бюрото. Ще информираме за свободните работни места. Има програми и мерки по заетост, има курсове обучения за възрастни. Ако желаеш, заповядай, ще регистрираме. Тя Албенка беше в този курс. Тя ще продължи да учи и вие, ако се интересувате, това е курс за ограмотяване от 1 до 4 клас и от 4 до 7, където мога се надявам в преговори, за да остане клас за клас, да не е само курс за ограмотяване, а просто да се признават като класове. Ще ми са да имате малко по-високо образование, че да може да влезете на по-добра работа.
Вие принципно сте с основно образование. Обаче тях, ако ги включим в този проект, ще ходят на училище, ще си вземат и 4-ти клас. Тези, които пък са завършили 4-ти клас, можем да ги включим в 5-ти, други в 6-ти, в 7-ми клас. Хем ще получават някаква стипендия от 4 лева, хем ще им се плаща и пътя до училището. Ами те явно това не го знаят. Ами да, затова съм дошъл да говоря с тях, защото... За възрастта. За възрастта няма граници. Да завършат и след това вече те да си продължат по-нагоре. Консултират с вас, да им обясните. Да, разбира се, вие така, ако ми съдействате да ги информирате. Срока за кандидатстване е до 14 февруари. Не си работила до сега никога. И заповядай, когато решиш, с лична карта, ще помогнеш да регистрирам. България е втората страна след Португалия или Испания, ако не бъркам, където имат трудови медиатори. Това действително е една добра практика. Назад в годините също тук на място е имало ромски медиатор. Самите хора да видят, че има промяна, че има израстване. И да тръгнем напред, за да видят, че и ние, циганите, можеме. Всичко зависи от нас, за да ги подкрепяме, да вървят напред, да се реализират. Преспокойно мога да им дам отлична оценка за работата и на двамата колеги, и на Илия, и на Ренета. Здрасти. На къде? Къде отиваш? На работа. На работа? Да. А какво работиш? Технически секретар. Аз съм доволна, че си намерих вече най-после работа и сега бързам да отида. Аз мисля да продължавам да уча още. Това, че съм тук, това, че работя, това, че излизам, че съм тук около тези добри хора, това ме кара да се чувствам добре. Дано да продължаваме така, защото виждам светлина в тунела. Тъй като чувствам работата си като призвание, т.е. като мисия, за мен е достатъчно, когато след като обслужа клиентите си, виждам в техните очи удовлетворение. Това за мен е най-голямата награда. Когато ги видя с насочващите писма, с усмивките, че са започнали работа, с благодарностите, това е най-много ме прави щастлива. Толкова се радвам и съм щастлива за тях.